Днес ще ви представим новият Volkswagen Passat. Осмото поколение на модела Passat се отличава с много динамични линии, с много по-добра свързаност, с много елегантност. От предходните 7 поколения на Volkswagen Passat бяха продадени над 30 милиона автомобила. Това е най-продаваният модел в средния клас в целия свят. Новото поколение се отличава с много по-динамични линии, които се подчертават от светлината, която се отразява върху тях. В същото време модела се предлага стандартно с LED светлини и като опция матрични LED светлини. Нивата на оборудване са две – бизнес и еleganс, като и в двете нива на оборудване могат да се добавят различни R-елементи, които да добавят една допълнителна динамичност в излъчването на модела, така както е в случая с нашия тестови автомобил. Passat остава голям, луксозен, удобен автомобил за пътуване, особено на дълъг път. Дължината на седана е 4 метра 87 см, дължината на комби вариантите е 4 метра 89 см, 2 см разлика само в дължината между седана и комбито. Ценовите предложения на новото поколение Passat започват от малко над 55 000 лева и са много разнообразни, така както е цялата гама на модела. Специално внимание заслужава новата плъгин хибридна версия в гамата на Volkswagen Passat, която е с нова батерия, с капацитет 13 кВт-часа, с 31% повече в сравнение с предходното поколение. Само на ток автомобилите седан и комби биха могли да изминат приблизително 55-56 км според стандарта ВЛТП. Сумарната мощност на задвижващата система е 218 конски сили. Бензиновите двигатели започват с 1.5 TSI с 150 конски сили, който се комбинира с 7-степенна скорост на кутия DSG. И следват два дволитрови варианта TSI с 190 конски сили и с 272. Дизеловите версии започват с вариант 1.6 TDI, 120 конски сили, също с 7-степенна DSG скорост на кутия. Следва дволитров вариант TDI с 150 конски сили, който между другото се предлага и във вариант с механична трансмисия. Дволитров TDI с 190 конски сили, който пък има и вариант 4Motion с задвижване на 4-те колела. Топ варианта при дизеловите версии е TDI с 240 конски сили. Passat има класическо, в голяма степен очаквано пътно поведение, сигурно водене на автомобила. Високите версии са обзаведени с DCCC система на адаптивно укачване, която допълнително увеличава усещането за сигурност при контрола на автомобила. Това, което прави впечатление веднага в интериора на новия Passat, е още по-доброто качество на материалите и по-високото ниво на обзавеждане, което има в 8-то поколение на модела. Веднага трябва да обърна внимание на изключителното оборудване от гледна точка на системи за безопасност, на системи за сигурност. За първи път Passat би могъл да бъде поръчан с система за автономно шофиране, която да води автомобила от 0 до 210 км в час. В ежедневието обаче със сигурност повечето клиенти на модела ще използват пакета от асистиращи програми, обединени в групата IQ Drive, където става дума за асистент при паркиране, за фронт асистент, който подпомага автомобила при така предпазването му от евентуален инцидент, за проактивната система на безопасност, която подготвя салона тогава, когато също би могъл да възникне инцидент. Като цяло новия Passat е оборудван наистина с забележителна система за допълнително завиване на автомобила тогава, когато той се намира в екстремна ситуация и трябва да избегне евентуален удар.
Също така от огромно значение е наличието на напълно нова навигационна система, която също е в пряка връзка с всички тези подпомагащи управлението системи от последно поколение. Нови системи за свързване, WeConnect, които практически оставят автомобила в постоянна връзка с околния свят, с заобикалящата ни действителност. Това естествено дава възможности за включване на много развлекателни устройства, което е важно за автомобил като Passat. Усещането за лукс и комфорт в салона проистича както от самото качество на материалите, на новите приводи, с които е оборудвано 8-то поколение на Passat, така и от много елегантни решения, като хоризонталните линии на таблото и изобщо в оформлението на целия салон, които придават една допълнителна широчина тогава, когато човек седне на комфортните седалки, в нашия случай облечени с алкантара. Предлагат се и два варианта на амбиантно осветление с 10 и с 30 цвята, които също могат да придадат различен комфорт, различно усещане тогава, когато човек се намира зад вулана на този автомобил. Като цяло казваме, че новото поколение Passat е по-комфортно, по-икономично от гледна точка на работата на двигателите. В същото време автомобилите са много по-информативни, много по-свързани с околния свят, с много повече възможности за увеличаване на сигурността на пътниците в салона. В тази връзка трябва да се отбележи факта, че моделите се предлагат вече и с виртуален кокпит, който пък допълнително добавя още информация и усещане за контрол над този автомобил. Системата за адаптивен круиз контрол също е усъвършенствана и в съчетание с използване на DSG трансмисии може да направи така, че автомобила самостоятелно да потегля, да спира тогава, когато се намирате в задръстване, т.е. да облекчи допълнително управлението на новото поколение Passat. Благодаря за вниманието. Не забравяйте да се абонирате в нашия канал и до следващия път!